Здравейте, приятели, аз съм Crossover BG и отдавна не е имало клипове, но ще наваксвам и сега да продължиме с Clash Royale. Както казах, ще има поредици много. Спечелих бомбера, скелетон армия, малки дракончета, тези и кой ми е нов? Никой друг. Клана ми е много силен. Не клана... Точно, искам да пиша. Йоли Банга. Йоли Банга. Търси. Да ти го турам. What the fuck? Бил е слаб. Сигурно след няколко епизода ще си направя. Но нека влизаме да играеме. Бене или Бени. Веднага ма нападна с армия. Какъв е това? Знаете, че аз ще почна да се пътувам. Дракон да ги бие. Така. Я да пуснем едно тако. Я да пуснем едно робот. Да се тренира, да те хелиш. Опа. Пуснем бе. Не. Този е слаб. Умираш. Предай се. Искам да пусна скелетон армия. Макар че няма да е много ефикасно, защото като стане сигурно. Да, ще стане утре. И той сигурно ще бие. Защото пулите са ми на малко. Аз ще чакам малко да пуснем плама. Окей. Първа игра победихме. Колко трябва за трета арена? Не. Значи...
за... рецепт. Да се видя колко ми трябва. Може ли? То май се влизаше, да. От тук. Значи ми трябват 400, 800. Я. Знам, че има 11-та арена вече. Да. What the fuck? Гати. Окей. Може да играем на първа. Ама аз съм на трета. На втора. Моя грешка. Така. Този път ще съм по-находчив. Той пак ми е нападна, за това ще направя така. Ти умираш. Така, само ги заблудих. Да, много ми е слаб. Бомбер. Опа, първо и той умира, както виждате. Не трябваше да това. Кой умира и без това. Той, че да. 1-1. Не стана чак толкова дълъг епизода. Айде ще изиграм с една, за да отворим често. Като се падне. Да щупим една кулка. Стане може и повече кулки. Няма да лошо. Заби. Както виждате. Може ли да не забиваш? Оф. Сега няма се. Няма да се. Опа. И сега това се забива. Минус 14 купи. Защо? О, това е гадно. Да те маха. Да, отваряме този тест. И ще приключваме епизода. Топи карти. Не, много си апгрейдна това, не. Кио. Не. Никакъв случай. Демидж с 6. Тя колко ги апгрейдна. Няма много пъти да ги апгрейдна.
Само я зулах. Я да го рейдам. О! 6 левел. 5 левел, по-точно. Добре. Митхи. Ами... Аз мисля това да е за епизода. Аз бях CrossOver BG и до скоро.